Ти какво чакаш? Знаеш какво чакам? Е, госпожо председател! Какво обичате? Ще ми кажете ли нещичко тъй? Нищо! Абсолютно нищичко! Госпожице ли всичко бе? Не, не. Сега почваме проверката и ако стоката ви отговаря... Ама нали вече я видяхте? Да, видях я. Аз имам набито око! Всичко виждам! Тогава само една дума остава. Не! Комисията мълчи! Свинс! Ама... Господице Лисичкова, да няма някаква грешка. Каква грешка? Каква грешка? Пардон, нещо така. Какво така бе? Какво така? Какво недоразумение? Каква грешка бе? Господице Лисичкова, рамото ви се. И с това и без това, все тая. Ама, как така? Все тая. Какво търсите? Какво търсите? Празни, празни джубове, нищо няма! Празни ли? Нищичко, нищо няма, празни джубове! Подяволите, няма! Няма! Парите ги няма! Бистра! Бистра! Какво има? Парите ги няма! Как така ги няма? Е, така няма ги! Кой ти каза? Лисичкова! И ми даде да разбере, че нищо не е намерила и една сърдита, сърдита! Да не лъжи! Ма що да лъжи? Ми, защото може да са и малко и да изкоще! Ма как 3000 лева малко ли са и? Ма че кой може да ги е взел? Не знам! Ма чуш, човек не е влизал тука! Яначкови си тръгнаха. Аз отидох да ги изпратя. Така, аз влязах там. Да. Чакай. И... Мария. Мария! Мария, ела да съм! Мислиш, че е тя? Не. Аз когато влязах вътре, Мария остана там. Мария! Какво става, бе? Какво си се развикал? Мария, абе, ти като беше отдеви тук, да видя някой да се навърта така около закачалката, около палтата, така някой... Защо? Да тършува някой така тук нещо. Да, ти беше вътре. Аз бях на компютъра. И Яначко взел грешния шлифер, бавачката се върна и взе неговия. Шлифера с парите. Ама бил ги разменил! Боже мой, и сега взеля шлифера на Лисичкова. Ама да, аз когато излязох, да, бавачката му донесе пълтото, че го бил сбъркал. Боже мой! И сега хвърчи към София с това в джоба си. Ама какво е станало? Страшно! Страшно! Боже мой, това всичко заради моята любезност. И аз да тътря под ръка, но и бабище. Ама и ти като ме задрънка, любезната любезна, ната сега и на любезност. Щастлив човек! Кой? Яначков кой? И на всичко отгоре му дадах още 2000. Защо? Защото си изгори ръцете за това. Защо смееш? Защо се смееш? Добре ви е метнал Яначков. Как така не е метнал? Той си изгори ръцете в кухнята. Така ли? Вчера, докато топлех се от тъфтигана, той влезе в кухнята и аз до дето се обърна, малко остана без гръб, че отзад и... И после? И искаше да ме развратне. И аз се дърпах, ритнах, блъсках, малко остана да ме... Изведнъж жена му, като се хвърли отгоре му, като го блъсна и той е цап с двете си ръце на печката. И дърбачът отрик! И спешна го няма! Няма... Тя подира му! Тиган, сол, захар, хвърчат тигани! Няма да... А защо не ни каза? Жена му ме помоли да не казвам, да не става скандал. Виж ти какво било. Още ли? Ами да, трябва да стопля Лисичкова.
защото 20% да ми бракува и стигаме. Добре, ама тогава да се обадим на Начков да върне парите. Отидоха, Бог да ги прости. Ама как това няма да се търси? Няма. Ако ми го поискам, веднага ще разбере каква каша съм забъркал. Ами тогава? Тогава мълчание и мълчание. Тези пари така и така са загубени, нека отидат като подарък. Толкова пари подарък, Борисе. Поневоля. Борисе, страшно съм разочарована от тебе. А толкова ти вярвах. Дяволите. Нещо да кажеш? Бистра, аз ти разправих всичко, само моля те никому да не казваш. Бъди спокойна, никой нищо няма да разбере. И най-вече не искам да знае Димитрий. Димитрий ли? Че защо път той? Той. Да няма нещо. Има. Направи ми предложение. Той! А, че той обича ли те? Много ме харесва. А ти обичаш ли го? Че знае ли? Е как тъй да не знаеш? Кажи, харесваш ли го? Харесва ми, ама... Те с руснаци и тяхната любов от ден до пладне. Ама той е честен и е много добър. Виждам, няма булеварни намерения. Пък аз съм по-голяма от него, ще го гледам. Не, бъди спокойна, знам, щом го харесваш и го обичаш, ще ви венчаем. Бъди спокойна, няма какво да му мислиш. Ние с Борис ще ви оженим. Хайде сега. Ела да подготвим мазата, че комисията трябва да запази. Хайде. Слушам! Хайде! Господите ли всичко? Господите ли всичко? Рамото ви! Забравила съм си чантата с документите. Великолепно! Отиде да ги брои. А както се беше намръщала, пази Боже, и да успях да я наметна с процедурата. Изпотих се, много е топло. Тази дреха е тежка, Борисе. Айде сега да продължим. Ама не сме ли вече свършили? Още малко. Окото ми се плъзга по такава стока. Такава стока правеше и такова качество и баща ти, Борисе! Казвам аз на колегите, приемете бе! Приемете се затворени очи! Тук няма лъжа измама! Аз държа на качеството, господице Лисичкова. Умирам, но тази държава ще пребъде само от честни хора. Ред, законност, честност. И без корупция. Точно така. Thank you.
Уважаеми зрители, с най-голямо удоволствие искам да ви представя двамата младежи в нашата група, които за пръв път стъпиха на сцена сега при нас. Нека да ги аплодираме и да им пожелаем успех! Поля Пирянкова и Йоан Симеонов. Уважаеми съграждани и гости, много съм развълнувана, позволете ми от мое и от ваше име да благодаря на всички тези хора на сцената за тяхната блестяща игра, за великолепното представление, което тази вечер ни поднесе. Както винаги, бяха на ниво. Благодаря и на режисьора за това, че всеки път избира подходящата пиеса и умее да я постави така, че да ни развълнува всички нас. Благодаря ви от сърце и продължавайте все така. Благодаря. Продолжение следует...